Унгарската делегация беше посрещната в община Смолян с химна на Родопите Бела съм бела юначе. В нея участват представители на унгарската култура, председателя на Съюза на унгарските писатели, представители на побратимения на Смолян Кишпещ, както и сина на поета Ласло Наги, художника Андраш Наги. Те бяха приветствани от временно изпълняващия длъжността кмет Марияна Цекова. По-късно пред регионалната библиотека в Смолян тържествено беше открит бюст-паметник на поета. Ласло Наги идва в България преди 65 години с литературна стипендия. След завръщането си в Унгария превежда три сборника с българско народно творчество. Ласло Наги не е просто добър преводач, каза словото си главният секретар на Унгарската академия по изкуствата Тамаш Кучера. Той е почерпил от българския фолклор, от неговия език и обрати. Откриещите си в тях по-висши духовни познания, поне толкова, колкото е унгарската поезия. А това познание, поради неоценимата способност на фолклора да предава традициите за поколенията, вече принадлежи на всички нас, които говорим унгарски език. Наричат Ласло Наги унгарецът от Родопите. Той се е прекланял пред родопския фолклор, често е посещавал Смолян, а от 1976 година е обявен и за почетен гражданин. Затова и мястото на бюст паметника, копия на скулптурата на Георги Чапкънов, увековечила поета, е точно тук. На мен паметникът на Ласло Наги ми казва, че поезията, тайнствено дело на духа ни надживява. Това лице, лицето на Ласло Наги е събирателна точка на всичко, което можем да назовем негово творчество. Това е един поет, който аз никакъв случай не бих назовал чужденец. И Ласло Наги никога не е бил възприеман в България като такъв. Защото след Втората световна война той вероятно е първият, който по такъв начин представи великият български фолклор в чужбина, макар че за мен Унгария не е чужбина. Защото нашите исторически съдби са сходни. Творчеството на Ласло Наги е своеобразен мост между унгарската и българската култура. Честванията в Смолян продължиха с откриването на изложба в музея, литературна вечер и представяне на книгата на Ласло Наги «Не обяснявай чудесата, чудодействай».